Здравейте, уважаеми госпожи и господа, зрители на Българската национална телевизия. Измина една седмица пълна с политически адреналин. То не бяха крясъци, то не бяха договаряния, то не бяха шикалкавения. Адреналинът, казват, е полезен, но всички имаме норма на търпимост. Според психиатрите, 30% от хората са емоционални наркомани. За да задоволят нуждите си, много от тях скачат с бънджи или си намират такава работа, че да им причинява неописуем стрес. Щом сега гледате денят отблизо, може и да сте емоционални наркомани, но жадни само за хубави преживявания. Сега сте в часът на добрите новини. Вижте какви теми подготвихме днес за вас. Калиграфия върху човешка кожа. Библейски пасажи върху нежните извивки на тялото. Кои са най-странните надписи, които българите избират да татуират по телата си? Набират се доброволци за Марс. Повече за извънземната мисия от марсианското общество в България. Пътят на марката от идеята през печатницата до пощенския плик. Марки с скъпоценни камъни, с семена от мак или вашата снимка. Образование по жицата. Интернет обучението на 21 век или как българчетата в чужбина учат родния си език. В рубриката «България отблизо» най-новия музей в Велико Търново. Восъчни фигури на български владетели, изработени с истински зъбни и очни протези. Вчера отбелязахме денят на славянската писменост. Във времето, когато пишем все по-нечетливо, ние решихме да започнем предаването с едно красиво изкуство – калиграфията. Историята казва, че европейската калиграфия се развива с шумерската писменост още през 4-то хилядолетие преди новата ера. Ще кажете, ние сега живеем във 2-то хилядолетие след новата ера и си имаме компютри. Вижте как един съвременен художник прилага древното изкуство върху кожата на човешко тяло. Човешко тяло като отворена книга. Ситно изписани текстове под формата на татуирано изкуство. На това е посветила живота си израелската художничка Ронит Бигал, която твори върху кожата, като спазва всички правила на калиграфията. Много бързо нейното изкуство се превръща в истински хит по целия свят, от което следват и две авторски изложби. Скритите пейзажи разкриват неизказана еротика, която се спотайва по най-нежните части на човешкото тяло. Любопитни ли сте вече да разберете какво толкова рисува Ронит? С черен туш тя изписва библейски текстове. Авторката споделя, че библейските пасажи загатват за вътрешния свят, който всеки от нас притежава. Замислям се, кой е по-ексцентричен? Този, който рисува библейски пасажи върху голо човешко тяло или онзи, който дава кожата си в името на това изкуство? Какви надписи предпочитат да си слагат българите и защо жените у нас са по-смели в татуирането? Ще разбера сега от моя първи гост днес, татуиста Павел Георгиев, който е тук при мен. Здрасти, Павка. Здравей, Мира. Много хубаво си татуиран навсякъде. Благодаря. Имам татуировки. Да те питам, как ще коментираш видеото, което видя? Видеото имах възможност сега да го гледам на място. Наистина много ми харесаха и снимките, и изложбата, и всичкото. Впечатлен съм. Добре, не е ли кощунство да изписваш библейски текстове върху човешка кожа? Мястото на текстовете е в Библията, а не върху тялото на определен човек. Защо да е кощунство? Това е начин на себе изразяване. Дали ще е върху лист хартия, дали ще е върху човешко тяло. Как един надпис може да се определи като калиграфия? Когато пишеш тия, влага емоция, влага чувство в думите, които изписва и в самия начин на изписване, тогава да, може да се каже, че е калиграфия. Защото всички символи, рисунки и надписи, които вие правите, на мен ми изглеждат съвършено красиви. Те могат ли да се определят като калиграфични? Калиграфия като дума е, мисля, че се отнася само за изписването на думите. Вече когато става въпрос за рисунки или за други работи, това вече е изкуство, да, така рисуване. Така е.
идва от гръцката дума кали, от хубаво и графо пиша, така че оттам идва. Става въпрос за писане на букви. Добре, да си поговорим малко за теб и за твоята работа. Най-странната татуировка, която ти си правил? Най-странната? За един артист няма странна татуировка. За един артист, речем, предполагам, знам и следващия ти въпрос, кой ще е, кои са най-странните места, на които съм правил татуировки. Няма, добре, няма да задаваме банални въпроси. Винаги се задава да, този въпрос. Еми, защото, да. Затова ще ти кажа така, да приемем, че човешката кожа е 2 квадрата, плюс-минус. 2 квадрата платно, върху които артиста трябва да остави своя отпечатък, трябва да нарисува своята творба. Така че колкото хора, толкова е мнение и предпочитание, така че всеки си... Абе, какво спира. Пише тук? Ти си правил тези татуировки, да, които виждаме. Много ми хареса, вчера го видях, обаче сега не довиждам до там. Мисля, че надписа е който вярва в слънцето, го вижда и в облачни дни. И през облаците, да. Много хубаво. Та какво казваш? Няма да ми кажеш къде са най-странните татуировки. Ама аз, защото знам. Пък мен ми се струва супер странно да татуираш пръстите на някой човек и то възглавничките на пръстите. Нямам предвид само интимните части на човек. Така е, но всеки човек си иска своето. Всеки човек си преценява за себе си къде и какво иска да носи. Най-голямата татуировка, която ти си правил? Най-голямата татуировка, която аз съм правил, може би... Всъщност пак няма да ти кажа конкретно. Татуировката се гради с течение на времето. Mm-hmm. Когато почнеш с нещо малко, искаш все повече и повече и повече и почваш да надграждаш, така че няма как да кажеш, нали, правил съм цял гръб или цял ръкав. Винаги има градация на... Да, аз съм чувала, че започнеш ли да се татуираш. Няма спиране. Няма спиране, да, и по себе си го усещам. Откак съм си направила татуировката, не спирам да желая да я разгърна. Така да се каже. Действаш ли по този въпрос? Еми, не съм действала до сега, обаче ето сега ще се замисля този следобед, мога да дойда при теб. Наистина ли жените са по-смели и слагат на по-невероятни места татуировките си? Или? Да, има такава тенденция, че жените са по-смели и в идеите си за татуировки, и в големината за татуировки, и разнообразието. Това е лично мое мнение. Може да има и... Разбира се. Казват, че известни хора идват при теб да се татуират. Има ли разлика между желанията на по-популярните личности и на такива, които не са чак толкова известни? Популярните личности и те са хора. И те си имат своите разбирания, предпочитания. Просто популярността на татуировките идва от това вече. След като популярните си, хора си направят татуировки, просто е потребител. Извинявам се за просто. Обикновеният човек. Всички са обикновени хора. Да, няма разлика, човек, казваш. Не. Добре, аз много бих искала да кажа на нашите зрители, че могат да ни пишат на нашата Facebook стена Денят от Бивос Мира по всички теми, които ги вълнува, разбира се, но сега конкретно бих се радвала да ми пишете, уважаеми зрители, бихте ли си татуирали нещо, каквото и да е, къде бихте го татуирали и смятате ли татуировките за опасно нещо? Има ли опасност в татуирането? Като вече? Процедура, да, да. Татуирането... Напредването на медицина. Вече сме 21 век. Защото съм чувала, че иглите са много скъпи, не на празните питам, и съм чувала, че ги преварявате, не купувате нови игли. Не, не, това... Защото една игла струвала 30 лева и вие не купувате всеки път нови игли. Това са градски легенди, може би. Почти всичко свързано с направата на татуировки стана за еднократна потреба. Категоричен си? Абсолютно. Това са градски легенди, че иглите са твърде скъпи, че се преваряват, че се използват. Няма такова нещо. Има ли мода в татуирането? Последен въпрос. Мода има тенденции, не и мода. Може би да кажем, че модата е татуирането. Част от модата. Тенденции винаги има и винаги ще има. Колко си неконкретен, но да те питам само... Последно нещо наистина. Някой избира ли да си татуира планети? Да. Кои планети са за предпочитане? О, не, чак толкова конкретно за планети няма. Ти няма да отговаряш конкретно този ден, избрал си да отговаряш. Няма конкретно. Така, не, разтегли. Татуират си хората, аз не съм татуирал планети, но така или иначе ти е достатъчно само да влезеш в интернет, да разгледаш за татуировки и да не ще намериш планети.
Сигурна съм в това, но за това ще продължим друг път да си говорим с теб. Следващата ни тема е свързана с планети, за това те попитах. Благодаря ти, че беше мой гост днес. Аз благодаря. Като говорим за калиграфия върху човешкото тяло, се сещам за своеобразните татуировки, които астрономи откриха на Марс. Те публикуваха изображения от червената планета, които силно наподобяват татуси. Действително се оказва, че това са по-тъмни наноси на фона на пясъчните дюни, но остават в историята като марсианските татуировки. Само след 10 години няколко смелчаци ще се уверят лично какво има на Марс, защото американска изследователска компания планира да колонизира първите хора на червената планета. Най-жестокото условие на този проект е, че билетът до там е еднопосочен. Какво още могат да очакват новодомците на Марс, ще разбера сега от моите гости. Михаил Матеев от Марсианското общество в България и едно момче, което вече подаде документи за марсианско жителство. Журналистът Николай Василковски. Здравейте, скъпи гости! Радвам се да започна деня с вас. Здравейте! Здравейте! Заповядайте, заповядайте, седнете, да ми кажете... Какво означава марсианско общество в България? Може би веднага да започнем с това, че трябва да си дадем заявка за по една татуировка с червената планета. Мястото ще го уточним къде точно по тялото. На челото. Примерно, за теб. Да, аз знам, че си толкова запален по идеята, че имам чувство, че си склонен наистина да си направиш татуировка на видно място. Толкова ли си запален и наистина ли силно вярваш в идеята, че хора могат да живеят на Марс при минус 55 градуса по Целзий? Значи, ако няма хора като мен, които вярват, просто че целият прогрес на човечеството е под въпрос, така че и не съм само аз другото, което не съм само аз и не сме само четирима в България, много повече са, но все пак в платформата, за която говорим, има възможност човек да си покаже публично профила или съответно да го скрие. Нека да попитаме сега Михаил, защото той е член на, или си председател на Марсианското общество в България. Основател да. И първи председател на Марсианското общество в България. Звучи, признавам ти, Мишо, звучи налудничаво за хора, които не се интересуват по темата. Това е истина ли или шега? Какво правите всъщност вие, Марсианско общество в България? Популяризираме идеята, че Марс може да бъде първо човек да отиде до там и на второ място, че може да бъде колонизиран или да бъде заселен. По принцип, площта на целия Марс е колкото е сушата на Земята, така че на практика това си е една втора Земя. И ако усвоим технологиите да живеем там, можем да го направим. Втора Земя обаче без въздух. Нали? Да, няма кислород за дишане, но този кислород може да се добие примерно от ледовете на полярните шапки, както може да се види. Или от самия въглероден двуокис може да се извлече при условие, че има достатъчно енергия, примерно чрез някакви атомни батерии или слънчева енергия, или вятърна енергия. Е, добре, заповядай да ни тази карта, да взема и другата да я покажа. Какви са тези карти, впрочем? Ами, това са официалните карти на Марс, които всъщност са един от първите ни проекти. И ги изискахме миналата година, в смисъл започнахме да ги търсим, свързахме се с хората, които са ги направили и съответно осъществихме превод на български. Това може да се каже, че са първите карти на Марс на български език. Ники, ти видя тези карти, да, чуш за проекта. Да, даже си избрах парцел, където ще си построя вилата някой. Точно това исках да те питам. Кажи ми така, къде се виждаш ти да устроиш? Между другото, сега роботи изграждат жилища там, нали? До годината, 2023 година, когато ще заминат първите колонизатори на Марс, тогава ще има и жилища там. Принципно концепцията на цялото това пътуване еднопосочно е първо да заминат 4 души през 2023 година, които ще поставят началото на колонията там, ще построят жилищната площ, комуникацията и всичко останало. И след това всеки 2 години ще пътува по още един екип нататък, докато все пак
Ти си подал документите, да си един от тези четирима ли, или няма значение за теб кога ще заминеш, важното е да заминеш? Все пак, то не е само въпрос на желание, то си въпрос и на можене. В момента се събират хора от цял свят, които просто желаят и са готови да пътуват еднопосочно до там, т.е. да си дадат живота за тази кауза. Предстои все пак и по-нататъшен подбор на вече хората, които физически отговарят на всички изисквания за това да могат да прекарат тези, ако не се лъжа, около 6-7 месеца в полет, които да могат да издържат въобще на цялата тази нова, тотално нова обстановка. 9 месеца мисля, че е полета, или 7. Добре, да. Може и аз да не съм разбрала. В момента виждаме кадри от червената планета. Искам, Ники, ти си журналист и си човек, който съм сигурна, че с голяма душевност и с голям усет ти имаш сетивност за нещата, които са тук на планетата Земя. Няма ли да ти е мъчно за слънцето, за зеленината, за улиците? Сега, има едно друго нещо. Според мен Земята към този етап в нейното развитие е по-скоро място с много ограничения и по-малко възможности. В този ред на мисли Марс пък е изцяло място, където ще има много възможности и може би много малко ограничения в началото. Така че може по този начин да погледнем на нещата. Със сигурност ще има неща, които ще ми липсват. Семейство, приятели, въобще цялата... всичко тук на Земята, което сме свикнали да го виждаме. Хора, защо билетът е еднопосочен? Може би, Мишо, ти ще ми кажеш. Билетът е еднопосочен до Марс. Защо? По този начин мисията е по-евтина. В смисъл, пътуването, поддържането на живота на екипажа за тия 7 месеца, за които ще се пътува до Марс, е само в едната посока. След това, когато се приземят, оттам нататък започват да живеят, без да има нужда от допълнителна ракета, която да ги изведе от повърхността до орбита и оттам обратно на Земята. Всичкото това нещо, тая степен, която трябва да ги върне от повърхността на Марс до орбита и обратно, оскъпява мисията двойно и повече. И по тая причина са избрали този подход. Еднопосочна мисия с доброволци. Той сега не е много скъпо, между другото, да си подадеш документите, да пътуваш до Марс. Билета колко е? Значи да уточним, това не е билет, това е регистрация карта в базата данни, която струва около 14 долара. За България. За България, да. Да, за България. А иначе, по повод връщането, кой е казал, че искаме да се връщаме? Как бе, хора? Как не искате да се връщате? Тук е наша, ние сме земляни. Вижте, попитахме хората на нашата фейсбук стена Денят от близо с Мира, дали биха заминали на Марс, ако имат еднопосочен билет и той, да речем, е безплатен. И какво мислите, ни отговарят повечето хора? Да, и още как, пише Вес Рок. Всички казват, общо взето 10 мнения, които казват да, ще замина. Има обаче едно мнение на Петко Пеев. На планетата Земя съм си 100 пъти по-добре, казва Петко Пеев. Не ми трябва Марс, спрете да мислите за това. 21 век, няма как да се занимаваме с такива глупости. Между другото, има една теория, че всичко това е финансова пирамида и че ви събират парите, за да се облагодетелства някой. Какво да, ще кажете да, по този въпрос? Аз не мога да кажа на 100% да, това е пирамида или обратното, тъй като все пак аз съм просто един участник, един кандидат в цялата система. Но все пак, ако човек разгледа подробно сайта, има доста големи имена, като учени, които са привлечени, като, не знам как ги бяха нарекли, към този проект. Посланници към този проект. Важното е да вярваме и да мечтаем. Аз като си легна вечер, мечтая. Мечтаеш да отидеш на Марс. Така че тези 14 долара... Ти мечтаеш да отидеш и на кой полюс искаш да отидеш, че забравих? На Южния. На Южния полюс искаш да отидеш. Това е по-постижимо. Ти ще се разделиш тази мечта, ако отидеш на Марс. Има приоритети. Марс ти е приоритет на теб. Мишо, ти подаде ли документите, за да заминеш на Марс? Някой трябва да се грижи за марсианско общество. В България? Да. И ти не. Нека да кажем каква е възрастта, в която всеки би могъл да замине и какви са изискванията, за да бъде пътник човек до Марс. На този етап все още изискванията са, тъй като се събират по-голямата част от хората, които въобще мислят в тази посока и са съпричастни с идеята, няма конкретни изисквания. В по-нататъчния процес на подбора вече ще има
поне доколкото аз прочетох, по-сложни физически изисквания за физическа подготовка. Изрично, което също прочетох в сайта, е, че не се изисква специфично образование или някакви квалификации за участие в проекта. Ще ти пречи ли това, ако наистина... Добре, дай Боже ти да си един от четиримата избрани от цял свят, че ще бъдеш следен непрекъснато. Цялата мисия ще бъде заснета. Ще бъдеш в един постоянен Big Brother. Цели си живот от тук нататък. По този, в този ред на мисли, един от хората, които са привлечени към целия проект, е един от основателите на Big Brother. И целият процес по подготовката на хората и изпращането им там ще бъде следен постоянно наистина с видеокамери, ще се излъчват стримове от там към земята. Все пак, защо да ме е страх? Отиваме там да покоряваме. Трябва да сме горди с това, няма какво да крием. А какви ще са ползите за човечеството от тази колонизация, ако трябва да говорим сериозно? Това, което Марс може да даде на Земята, са новите технологии. В смисъл, Марс да даде на Земята новите технологии? Да, там ще са принудени да правят от нищо нещо, т.е. с много малко ресурси да постигат същите неща на Земята, като на Земята. В смисъл, животоподдържаща система, добив на вода, на кислород, на ракетно гориво. Всичко това като технология, ако се върне като знание на Земята ще бъде много по-лесно добивано, защото тук условията са много по-добри. В смисъл, ресурсите са по-изобилни. И оттам, примерно, тези технологии могат да се използват за подобряване на живота на всички хора по Земята. В смисъл, области, където ресурсите така или иначе са малко, говоря, примерно за пустини или за бедни райони, където няма електричество, да могат да се възползват от тези технологии за, примерно, добив на храна и така нататък. Там ще направим това, което тук не сме успели да направим. Тук съсипваме една планета, там ще се опитаме да направим така, че да не я съсипваме. Нещо като България и Дубай. България е рая, ние го правим на пустиня, пък хората там от пустинята направиха рай. С тази разлика, че вече тук на Земята сме си научили някои уроци и много се надявам, ако наистина един ден се озовем там хората, да помним тези уроци, които Земята ни е дала. Ники, каква мислиш, че ще бъде първата ти мисъл, когато се събудиш на Марс? Първата ми мисъл? Ще знам, че имам включване на живо в сутрешния блок. Дали при вас или там, където заработи в момента. Ама журналистът в теб, дори на Марс няма да умре. Задължително се прави сутрешен блок с ежедневни емисии. Да, и при нашите имаш включвания, това е със сигурност. Искам да попитам, Мишо, как се развива твоята дейност в Бургас по отношение на марсианското общество? Ти имаш офис, компютър или... Имам само компютър, офис нямам. В смисъл, марсианско общество като цяло е силно децентрализирано и общо взето цялата комуникация става през сайта и през Фейсбук. На сайта и през... И колко хора ти се обаждат на ден и казват, аз искам да съм последовател, искам да съм член на марсианско общество в България? Ами, няма нужда да се обаждат, те просто влизат в страницата на марсианско общество във Фейсбук и съответно се записват там. Как се издържате, Мишо? Кой ви финансира? Ами, сами се финансираме. В смисъл, имаме управителен съвет, решаваме какво искаме и съответно след това събираме дарения. От дарения се издържаме. Има хора, които дават пари, за да се издържа марсианското общество в България. Да, ние съответно гледаме нашите бюджета да не е много голям, поставяме си постижими цели, по които имаме ясна представа какви пари как са да нужни работите. И кога може да се започне. А за какво харчите пари в момента? В момента за нищо не харчим. В смисъл, направихме тези карти. Имаме желание да направим по-голям тираж, но съответно не трябва и по-голяма сума. А защо търсим е необходим... спонсор в момента. А защо ви е необходим по-голям тираж? Ходите, доколкото знам, български училища и разпространявате идеята за живот на Марс като възможност? Тези карти, част от тези карти ги предоставяме безплатно на обществени библиотеки и на астрономически клубове, обсерватории, планетариуми, като идеята е да може да се получи по-голяма популярност.
Да. А оттам нататък имаме желание да направим втори тираж, който да е специално за училищата и да можем да разведем примерно по 2 или по 4 комплекта. Училищата в България са около 2600, съответно това значи, че трябва да напечатаме да много голям тираж и събираме пари за това. Много е ценно, че има такива места, било в интернет или с един поглед върху една такава карта, където човек може да получи повече информация, за да задоволи любопитството си. Особено пък за децата в училище, това е поне според мен наистина безценно. Ники, кога усети ти в себе си, че имаш интерес към червената планета? Интерес? Така, не съм се събудил една сутрин, трябва да отида до Марс. Може би с течение на работата. Миналата година в интерес на истината посетих едно място в Измир, Турция, което е NASA Space Camp. Един вид място, където човек може да пробва някои от симулаторите, в които се обучават астронавтите, да види така наречените аквапонични системи, които на практика представляват изграждане на система с растения, които са система, която осигурява техния живот. Да. Да, може би след това посещение, така малко се засили в мен желанието. Какво от Земята би искал да занесеш там и да го има и на Марс? Ох, точно това си мислех тази сутрин. Какво бих си взел и т.е. без какво не бих издържал там? Със сигурност без музика. Без музика, без раждането на деца, дано да могат да се раждат деца на Марс, както се раждат тук на Земята. Да, на този етап може би Мишо по-би могъл да даде някакви детали, но на този етап все още създаването на поколение на Марс е под въпрос. Вие работите в тази насока. Да, технологиите би трябвало да го позволят някой ден, ако всичко върви по план, разбира се. Не знам дали ще се раждат деца на Марс и не знам дали ще могат да ни изпращат картички хората на Марс. Моля те, ако отидеш, изпрати ми едно писмо от Марс. Искам да видя марката, която ще бъде на него. Ще ми бъде много любопитно. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. Някой път може да продължим тази тема. Всички уважаеми зрители очакват със затаен дъх първото колонизиране на хора до Марс. Ние нямаме амбиции да живеем на червената планета, но с удоволствие бихме получили оттам писмо или поне картичка, както аз помолих моите гости преди малко. И в тази връзка се замислих, кой ли пуска днес писма? Ние решихме да проверим и отидохме в българската филателия, там където печатат марките. Във времето на интернет и електронните картички се оказа, че хората все още ползват услугите на българските пощи, най-вече по празниците. Вижте какъв е пътят на марката от идеята до пощенския плик. Празниците са единственият момент днес, когато се сещаме, че има писма и поздравителни картички. Виждали ли сте марка с истински семена на цвете, а триъгълна, а марка с камъни сваровски? Колко дълъг е пътят на марката от белия лист до пощенския плик? Разбираме от българска филателия и нумизматика. Единственото място у нас, където се печатат марки. Пътят на марката е много дълъг и много труден. Той трябва да започне от момента, в който вече е приет тематичния план, по който ще се работи за следващата година, т.е. какви издания ще бъдат включени в този тематичен план и съответно кои художници биха могли да нарисуват марките по съответните теми. Оттам започва всъщност пътя на марката. Оттам нататък вече художника започва да рисува своите проекти. В нашия случай марката е посветена на Софийското метро. Откриваме художника Стоян Дечев, който рисува марки от 10 години, да поставя началото на своя проект. Зависи от темата, има различни подходи. В марката може да бъде по-илюстративна, може да бъде по-знакова, да има някакви хубави вицове понякога и така нататък. Понеже метрото прорязва сърцето на София, там има много хубави исторически паметници. Решавам, ако може нещо и оттам да бъде включено. Интересни римски мозайки. След това, понеже София никога не съм я запомнил неразкопана. Тя винаги за нещо е разкопана и разровена.
Решавам в винетката, където няма да има задължителните реквизити за марката, да сложа една картица, която е една шега. Трите пощенски марки ще са придружени от винетка. Буквално винетка означава лоза и от древността служи за украса на книги, документи и марки. Стоян Дечев споделя, че преди да започне рисуването на марката, той прекарва цял ден в метрото, за да получи вдъхновение. Следват няколко стъпки. Избор на формат за марката, рисуване на всеки елемент, оцветяване, сканиране и нанасяне на последни штрихи в компютъра. Най-трудното в задачата е побирането на толкова много елементи в толкова малък размер марка. Разбираме, че един художник има право да рисува само една марка годишно, за да се гарантира разнообразие. Когато художникът е готов със своя проект, той се явява на съвет по маркоиздаване, за да бъде одобрен. При окончателно приемане на всички проекти на художника, той трябва да ги представи за одобрение и единствено министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията е човекът, който може да одобри и да подпише тези проекти за реализация вече към печатната база на Българска филателия и нумизматика. Там попада в отдел предпечатна подготовка, където се нанасят корекции. Образът се експонира върху алуминиева пластина и отпътува към печатарската машина. Самото отпечатване на марката се свежда до това да докарат такова изображение, което да отговаря на 100% на предварително зададената им проба. До момента, в който художникът не подпише проекта за одобрение за печат, машината всъщност не може да тръгне в тираж и да бъде започнат печата на марката. Листовете с марки се изпращат в поредния отдел, единствен за България, където те се перфорират. Перфорацията може да бъде много разнообразна – дантелена, като рисунка, кръгла, триъгълна. В филателията има и крайности – 3D марка, холограмен образ, с камъни и 22 каратово златно покритие, коркова марка, копринена и нашата любимка – марка с истински семена на мак. Дори и да не сте колекционер, можете да направите нещо уникално, като това да си поръчате собствена марка – с лика на детето ви, вашия или цялото семейство. Останете с нас, за да не пропуснете. Образование по жицата, интернет обучението на 21 век или как българчетата в чужбина учат родния си език. В рубриката «България отблизо» най-новия музей в Велико Търново – восъчни фигури на български владетели, изработени с истински зъбни и очни протези. Ден след празника на славянската писменост, сега ще ви представя един уникален начин, по който може да се съхрани българският език. Той е най-полезен за сънародниците ни, които са в чужбина и най-вече за децата им, които постепенно забравят словото ни. Преди няколко години се създава първото българско виртуално училище. Уроците се провеждат директно в мрежата или, както е името на училището, по жицата. Сега при мен са двама от преподавателите във виртуалното училище – Иванка Серафимова и Десислава Миланова. Здравейте, скъпи гости, радвам се да сте тук, за да ми кажете как се зароди идеята за виртуално училище. Ами, през 2001 година Валентин Ненков, който е създател и организатор на училището, заминава за Питсбърг, Пенсилвания. Там заварва доста българи и успява за кратко време да ги организира, да създаде една българска общност. А има ли българска общност? Трябва да има и училище. До този момент не е имало училище там. Това са съботно-неделни училища, които създават така доста трудности
трудности? За организацията, за намиране на учители, на учебници. На зали, вероятно, на зали, където се събират всички деца. Трудности за родителите. Да ги водят, да ги чакат, да си посвещават целият почивен ден на това. И така той... Вихрумва идеята, виртуално училище. Той разбира тия трудности за родителите и решава да направим виртуално училище. Когато през 2005 година ме покани да направим това, аз разбира се нямах никаква идея какво ще бъде това виртуално училище. И ето че обаче стана. Обаче го направихте. Стана. Значи, вашите ученици са по целия свят, а нашите учители са в цяла България. В България, точно, да. Така, да. Вие откъде сте? От Перник. От Перник сте вие. По какво преподавате? Значи българска литература, защото имаме курсове по българска литература също и малко по-късно, около 2 години след като започна виртуалното училище, се появи много сериозен интерес от чужденци, говорим за възрастни хора, които биха желали да научат български език по различни причини, така че водя курса по български език за чужденци. Доколкото разбирам, няма възрастова граница, всеки, който би искал да учи български език. Да, в момента най-малката ни ученичка е на 4 години, най-възрастният е на 65. А пишете ли отсъствия? Не. не се и налага. Да, налага ли? Не се и налага. Искам да разбера до каква степен това е близо, идеята е близо до истинското училище, защото знам, че вие преподавате по специално написани учебници, да, съобразени с изискванията на Министерството. Да, точно така. Всъщност не. Не са съобразени с изискванията на Министерството, а са съобразени с нуждите на децата, които са в чужбина. Защото в началото се записваха по-големи деца, които знаеха добре български. Някои бяха учили по-малко, поне детска градина, тук преди да заминат. Но в последните години вече учениците ни са родени в чужбина. 6 годишни. Много им е трудно на родителите да ги научат на български език, да. Аз предлагам сега нашите зрители да видят една виртуална класна стая и един виртуален урок и след това ще продължим да си говорим. Здравей, Яна! Здравей! Готова си за новия урок, нали? Да. Да. Сега ще направим упражнението и разбира се, ще започнем най-напред с любимата гатанка. Нали много обичаш гатанките? Да. Я да видим. Дворът поред е за нашия крал. Има си ванна пълна с кал. Хвърка си в нея доволен краял. Без да мисли, че е го затластял малко. Затластял. Детенцето очевидно... Очевидно се опитва да чете, може би вече е взело няколко урока. О, не, то при вас. Детето, когато започна при нас, знаеше да чете. Така че пропусна буквара първия ни курс и започна направо. Минахме през курс читанка, където доусъвършенстват техниката на четене. И... Деси, обясни ми каква е спецификата на тази класна стая. Значи, вие се намирате в едно пространство в България. Точно така. Ние сме си вкъщи. Ние сме си вкъщи, реално и децата са всеки си вкъщи. Всеки си е вкъщи. И това, което правим всъщност виртуалната класна стая, когато вече сме подготвили материал, това, което виждате всъщност, това са презентациите, които се ползват по време на живата връзка. Изпраща се на ученика или учениците, защото имаме деца, които учат в групи. Изпраща се линк и ученика се регистрира в класната стая. Реално това е на принципа на споделения екран. Тоест това, което ученика вижда, също което виждам аз. Mm-hmm. Възможност с специални електронни дъски и други неща, да може и ученика да пише, особено нали, курсовете, които колежката води по български език, там е задължително те да могат да пишат. Тоест ето този тип упражнения, които са в момента на екрана, да могат да попълват буквите. Но ръкописно ли? Ръкописно пише, да. В виртуалния учебник всъщност, който е другата част,
има тетрадка с упражнения. Тоест, това са файлове, които те реално могат да извадят, да принтират и те вкъщи си се упражняват техниката на изписване, т.е. със схема, как се изписва буквата. Ето сега ще видим този виртуален учебник. Uh-huh. Моля, колеги, подайте видеото с виртуалния учебник. Буквар. Здравей! Аз съм твоята учителка по български език Жулиета Стоянова. А това е твоят буквар. За да се научиш да четеш и пишеш на български език, трябва първо да научиш азбуката. В българската азбука има 30 букви. Искате да кажете, че и възрастни хора учат по този буквар? Не. Малко по-различно е за възрастните. Сега подобно нещо правим, защото, както каза Ваня, вече имаме деца, които са родени в чужбина. Имаме и такива деца, които по някаква причина не са проговорили български език. Ние в момента имаме ученици на по 10-11 години, които сега започват да учат български, да проговарят. Там е на друг принцип, с пак подобно нещо, само че да кажем, вижда картинка на чаша, кликва върху чашата и чува произношението. А чужденците, при тях вече те имат изградения механизъм на езика и там се започва с граматика. Да. Нали, гледаме да не ги отчаиваме, но базовата граматика задължително. В смисъл разликата с, да речем, най-елементарното това, че глагол в български език има лице, е нещо, което... Те е много трудно го разбират. Тоест започва се наистина с елементарна граматика до момента на проговарянето, но пък това е, че хората, които идват в нашето училище, идват образно казано, те идват по жицата, разбира се, те са мотивирани. Идват по жицата, това е хубаво казано. Но много силно мотивирани да научат и да проговорят език. Може да се каже, че това е бъдещето на образованието след 50, 60, 100 години или... Но не, защото живата връзка не може да бъде заменена между учител и ученици. Оценки пишете ли им? Имаме тестове, един междинен тест по средата на курса и един финален тест, когато завършат курса. И това е. Оценки не пишем. Увеличават ли се децата, които и хората въобще, които искат да учат български език, защото се увеличава бройката на хората, които напускат България? Да, да. Намират ни. Някои родители съзнателно търсят в интернет някаква форма на обучение. Други разбират от приятели, от познати, от Фейсбук. Знаете, сега комуникациите дават възможност. Намират ни. И на нашата страница могат да се регистрират за демонстрационен урок. На този урок им показваме начина на обучение, обясняваме всичко и на този урок избираме нивото, което е необходимо за тяхното, откъдето да започне детето. Накрая получават ли някакви дипломи хората, които са завършили училището? Как удостоверяват, че знаят български? Защо се смеете? Удостоверяват го съзнанията си. Просто говорят. Да, говорят, пишат. Имаме ученици, които се върнаха в България и започнаха да учат от класа, в който е според възрастта им, нали? Като заговорихте за възраст, ми беше интересно. Все пак вие сте от поколението, което не е така родено с компютрите и с интернет и пожицата. Как свикнахте да работите така виртуално? Трудно ли ви беше? Трудно беше в началото, но постепенно учихме се в движение. Когато, нали ви казах, когато започнахме, потърсихме методическа помощ от... доцент Станка Вълкова, тя е автор на български учебници за начален етап. Тя ни помогна. След това се учихме в движение. Непрекъснато променяме и днес променяме уроците. Не само в зависимост от нуждите на децата, а и научаваме нови неща за компютрите. Учат, четат ли по дигото децата? Да. Изучават ли българските владетели? Да. В курсовете по история се спазва хронологията. За по-малките всъщност имаме специализиран курс, който е най-общо казано 12-те най-важни събития в българската история. Т.е. започват се от траки, славяни и прабългари и се стига до освобождението. След това са си други три курса, които следват хронологично първо и второ българско царство,
османско владичество и съвременна българска история наистина до момента. Да, чудесно. А как може да ви намери един ваш колега учител, който иска да стане виртуален учител? Ами, всъщност, когато в Google изпишеш пожицата... И се намирате лесно. Това е така, ясно всъщност. Виртуално а заплати получавате ли? Получаваме. Те по-добри ли са от заплатите на вашите колеги в училище? А защо така сега... се срамувате? Не е срамно един учител да получава не, пари. За друго става дума. Вижте, ако знаете някой забогатял учител от българско училище... Не знам, за това ви питам. Ами това също е училище и тук не може да се забогате. Но удовлетворението какво е? Пак е толкова голямо. Това е кауза. Удовлетворението е още по-голямо. Това исках да ви попитам. Много отдавна го приехме като кауза и наистина, особено самото начало, когато започнахме, всъщност аз на много по-късен етап си зададох въпроса дали този мой труд ще бъде заплащан. Другото нещо, че при мен го има и силно емоционалния така елемент, поради който наистина се доверих с цяло сърце. Всъщност това е моята учителка по български език, човека, заради който съм си избрала колко професията. Колко учители всъщност работят? Това различно в зависимост от това колко деца има в момента. Понякога се налага да бъдат повече учителите, понякога по-малко деца има тогава. Но има един основен екип, който винаги работи. Ако имате курсове по журналистика, обадете ми се, мога и аз да се включа във вашия екип. Все още нямам. Имаме по български език, литература, история. Поискаха математика родителите, да, така че сега имаме и курс. Има вече курс по математика. Добре. Съвсем на география. Сега ще видим един урок по история. Следващото ни видео е свързано с владетелите от Второто българско царство, това за което и вие споменахте преди малко, така че нашите зрители в чужбина могат да гледат с внимание, ако им е интересно. Благодаря ви за това гостуване. Следва рубриката ни «България отблизо», уважаеми зрители, в която Стела Рищиева ще ни покаже един уникален музей, не онлайн, а наживо ще ни го покаже. Ще видите точни копия в човешки размер на царете, управлявали по време на Второто българско царство. Намираме се в мултимедийния център във Велико Търново, който стана по-известен като музеят на восъчните фигури или българският еквивалент на музеят на Мадам Тюсо в Лондон. Оказа се обаче, че тези фигури не са восъчни. Какви са всъщност, ще разберем от техния създател, скулптурът Борис Борисов. Здравей! Здравей! Драго ми е да се видим. Също. Първо поздравление за този уникален спектакъл за окото, който сте създали. Колко време отне да създадете тези фигури и въобще всичко свързано с тях? Времето беше приблизително 4-5 месеца, като беше доста натоварено за работа поради краткия срок, но надявам се да сме се справили. От какво са изработени тези фигури, които всички мислят за восъчни? Да, така, те са изработени от разнообразни материали, от висококачествен гипс. Основно са самите фигури, като вътре има заложена желязна арматура. А видимите части, лицата, примерно, са изработени от силикон, специален силикон. Каква е тази фигура, която в момента гледаме? Това в момента е, тъй като аз всяка фигура си я кръщавам, това е Байстанул. А ти си измислил една да, за всяка да, фигура? Да, да, точно така. Байстанул и до него кой е там да, долу? Да, това е камен, защото камен. Се занимава с камъни. Добре. Да. Това са, композицията изобразява всъщност, показва зидарския занаят. Кои други занаяти сте представили тук? В залата на занаятите, освен зидарския, тук имаме показан човек, който сече монети, монетар. Ето и те са копия, разбира се. По време на Второ българско царство са сечени, мисля, че от бронз и от сребро. Само царя е имал право да сече монети. Следващия занаят, който сме показали, е гранчарството, което е на царевици трапезите са намерени много части и керамика, като това е прочутата с графито керамика търновска. Много е красива. А всъщност ти си автор на фигурите, но да. Сте иначе голям екип от хора, които да, работите точно така. И сте... Около 30 души са работили по различни направления. За... Костюмите? За костюмите, да. Имаме хора, които се грижат за костюмите, имаме хора, които се грижат за оръжията, ще видите по-нататък, за... А самите лица как да изглеждат?
Твоя идея ли са? Ти ли си ги представяш? Да, да, да. Лицата са моя идея. Примерно, когато имаме историческа личност, като някой цар, но да. Това по-нататък ще видите, се съобразяваме именно с типологията на какъв човек е бил царя. Следващия занаят е ковашкия. Ковач, да, който изковава оръжие в момента, меч, бай желязко. Това е оръжейна зала. Като са демонстрирани... Не, стари оръжия. Не, не, не. Всичко създадено сега, така ли? Всичко създадено сега, да. Демонстрирани са различни бойни оръжия, нападателни, отбранителни. Ето, мечовете, които виждате, лъковете, арбалети, бойни брадви, бозогани. Колко експоната има общо в музея? 28 фигури и една конна фигура, един кон. Тук имаме една малка закачка. Все едно се вижда от трапезица царевец с едно матяче на катапулт. Това е тронната зала на Иван Асен II. А неговата съпруга, да, Ирина Комнина. Комнина, да. Всъщност, какво се случва тук? В случая е показано приемане на пратеник. Условно казано, това е унгарски пратеник на унгарския крал. Тъй като знаем, че Иван Асен е имал с унгарския крал доста кореспонденция. Ето, например, откъде знаеш как трябва да изглежда Иван Асен? Това е цар. Да си представим цар. Да. Той е властен мъж. Той е човек, който може да отиде на бой, а който иззема тежки решения. Така че от тази гледна точка, въз основа на малко фантазия, се намира... Тоест ти си го представяш строг, сериозен... Да. Силен, силен, властен. А съпругата му, умен, красавица ли е била? Да, така се води Ирина. Тук тази зала, в която влизаме, е залата на цар Калоян, като са пресъздадени две сцени. Тук виждате коронацията му, да? Коронацията, която е от Ианопол, представител, да, на Ватикана. Точно така. Това е единственият български владетел, който е коронясан от хора на Ватикана, от кардинал Лъв, който е пратеник на Иннокентий III. Тази диорама пресъздава тук битката при... Цял кон. Да, битката при Адрианопол. Имаш ли фигура, която беше най-трудна за теб? Да кажем, Калоян беше един от трудните, защото ние го имаме два пъти. И трябва да се намери тънката психологическа характеристика в случая. Нали? Тук показваме как среща пленения си враг Балдуин. Да. Без да бъде предраматизиран мимиката му, нали, трябва да понесе. А Балдуин, откъде имаш представа как би изглеждал? Отново... По принцип, белгийски тип те са, знаете, руси хора. Светъл. Светли, да. Цялата тази сцена е всъщност възстановка на средновековна църква. Знаете, по трапезица и царевец имало много църкви. Като тук са показани ктиторското семейство, което влиза в църквата в момента на влизането. Тук тази зала е възстановка на скриптории. Тоест място, където се пише и рисуват и икони. Това е книжовник, който виждате. Като знаем, че в Търново е имал много силна книжовна школа. Теодосий Търновски, патриарх Евтимий Търновски. Удивително, удивително нещо сте създали само в рамките на 4 месеца. Толкова. 4-5 месеца. Голям ли е интересът на туристите към това, което правите тук? Доколкото чувам, до тук са минали над 50 000 души. За 2 месеца. Добре, да отправим едно послание към нашите зрители, да ги поканим. Разбира да дойдат тук. Добре дошли са да разгледат музея. И така, всъщност ние бяхме до тук. Благодаря ти за всичко, което ни разказа.
Интересно ми е дали някой от днешните политически лидери след години ще заслужи място в музея във Велико Търново. Дано поживеем, та да видим. Сега останете с програмата на Българската национална телевизия. Очаквам ви отново утре, точно в 11 часа. Довиждане!